Нещо, което може да помислите на тема Coinbase. Те имат Senior Secured Notes с крайен срок 2028 година. И в момента те биват търгувани с 17% yield, печалби. Ако Coinbase банкротира, всичко, което те имат е приравнено на 0. А активите на потребителите на платформата, общо взето, легално погледнато, са unsecured creditors. Което какво означава? <coughs> Secured creditors 17% лихва, unsecured creditors 0% лихва. Отново, какво означава това? Coinbase са взели пари на заем, за да могат да а, си плащат заплати, да се развиват бизнеса и така нататък. Тези заеми които те са взели, изплащат на тях 17% лихва. И сега въпросът е, какво ще стане, ако ни върнат парите? Буквално хора, хора, чуйте го това, защото е много важно. Coinbase легално може да вземе нашите кони, да ги продаде и да си върне заевите. Разбирате ли? Разбирате ли? Not your keys, not your coins. Coinbase ако фалира напълно легално, защото сте цъкнали от метката Съгласявам се с още условия. Ще вземе вашите коини, ще ги продаде и ще си върне заемите. Луд ни ца. Изкарайте си коините от екшенджовете веднага.